Потърси удар, получи се пас в крайна сметка, отклонена е топката и Жереми Петри сега е много бърз. Това е шанс за Левски да вкара втори гол. Жереми Петри с добра позиция, удар на Петри встрани от вратата. В крайна сметка се получи рикошет от тялото на футболист на Септември и ще има голф удар, но дали Димитър Шитанов не изби тази топка с глава? А заради това са и усмивките по лицата на футболистите на Септември и вратаря отново. Жереми Петрис може би тук трябваше да потърси подаване. Димитър Шитанов малко в стил Рене Игита, който в годините си като вратар е прибягвал доста често до